Да си направим тези вкусни спагети с пиле, гъби и сметана. Предварително пилешкото месо се нарязва на малки късчета и се маринова с сос терияки, сол, кимион и куркума. Разбърква се и се оставя да престои половин час. През това време спагетите се сваряват във вряща подсолена вода. Гъбите се нарязват на малки купчета. Готовите спагети се прехвърлят в гевгир, измиват се с студена вода и се оставят да се отседят добре. В загрят тиган се слага зехтин и в него се запършва пилешкото месо. Когато по-голямата част от него побелее, се добавят и гъбите. След като гъбите омекнат, се налива готварска сметана. Посолява се и за по-плътен вкус се добавят 2-3 ъгълничета топено сирене. Бърка се до сгъстяване. Отседените спагети се слагат в голяма купа и върху тях се излива горещия сос. Разбърква се добре. Приятен апетит!